Здравейте, фенове, днеска Quant TV, аз съм Александър и това е Slender The 8 Pages. Кажи ме, Туши. Кажи ме, така за... Как така направих така заявка? Да, направи. Кога? Преди някъде един месец. Си спомниш? Не, как да си спомня? Ти трябва да ги слиш тази работи. Седиш ли ги? Забрави. Абе, идиот такъв! Добре, кажеш тогава. Кога право? Направи ме, който ми да. На коя? Здравейте, фенове, днеска Quant TV, аз съм Александър и това е Barrows. Това е игра базирана на Slender и като цяло направена специално за PewDiePie. Ако не знаете кой е PewDiePie, много жалко, защото той е един много известен ютубър и е много готин. Даже нали, музичката участва той. Да. Та, играта е като Slender. И би трябвало да почне да ви преследва един барел, нали, бидон или варел, и не мога да се точно как се превежда буквално. Обаче сега предполагам, че трябва да го видите. След като взема първия предмет, би трябвало да почне да ме преследва май. Затова някак си имам, че най-защи ми е, ако просто ти от най-лявата до най-дясната страна не взимай предмета. Добре. От най-долу, нали, най-долу вляво и да заобиколя целия мап така. Колкото да ги взема един по един, после трябва да се връщам. Нека си ми изглежда по-трудно. Добре, взимам го. Добре. I waited for you. Сега вече започва да ме преследва бидона или каквото и да е това. Малко е странно, защото не знам дали да се плаша. Иди. Да се плаша или да се забавлявам от това. Всеки път, когато го видите, трябва да си изпишете фенера, колкото знам. Оу, фак! Добре, това е бидон, не знам защо се плаша от него. Просто ми скача неочаквано. Hello, Pidi. Ааа, гадина! Няма да стане! Опа, бидон, варел, каквото и да си. Не, къде си? Къде си? Къде? Ааа, знай си! От тука... Как ви вижда ефектите с... от PewDiePie? И колкото повече предмети взимам, толкова по-бързо... ме хваща. I'm so freaking pumped! Ааа, гадина! Ще ми изкачаш пред мене! Глупа варел. Питон. Опа, не! Откъде се минаваш? Тук, ама. Мраза той е завой. Защо изгубих се? Ай, гадина. Добре. Ти е от тука. Кой ти е? Дай. Twist my nipples, Penny! Twist them! Опа! Добре, бързо. Почти свършихме. Бързо! Искам тази да е единствената игра, която прича на Slender да я мина! Не! Изгубих се. Опа! Бързо! Почти! Свърших! 7 от 9, как така? Ето го! Края! Run! Like a motherfucker! Yes! Awesome! Не ме, фаща.
Почти. Какво стана? Къде е бидона? По-добре за мен. Почти. Стигнах. PewDiePie. Давай, трябва да го мина за PewDiePie и като цяло заради мен, защото не можах да мина Slender. Това поне ще успея да го мина. Защото само трябва да стигна... Не! Какво? Не! Ай, да бе! Спринт! Спринт! Спринт за! Ана спиди. Йес! Това беше бати яката игра. Като цяло тази игричка си е много забавна си игра. Това си беше просто уникална игра. Да. Надявам се ви е харесал. Да, от мене. Бабай!